Качество с поглед в бъдещето. Това е мотото на компанията, част от която е най-модерният завод за производство на бетонови изделия на Балканския полуостров. Предприятието се намира в землището на село Хаджиево и е поредната голяма инвестиция, реализирана на територията на община Пазарджик. Показали сме в годините, че община Пазарджик е изключително коректен и лоялен партньор на всички хора, независимо дали развиват бизнес, в който работят 2 човека или 2000, защото тези хора са важни за нас. Важни, защото в крайна сметка те създават брутния вътрешен продукт на общината и те правят така, че общината да върви напред. Те са мотора, те са локомотива на нашата местна общност и за това заслужават цялото уважение и пълния супорт, който трябва да получат. Познавам семейството от няколко години вече, те започнаха скромничко тук в Хаджиево, и сега съм щастлив, че вече тази тяхна инвестиция прерасна в това, което виждаме. Един модерен завод за бетонови изделия, една модерна асфалтова база и всички продукти, които са необходими от тук нататък с оглед на нашата инвестиционна политика, която ще направим през следващите години, свързана с всички финансови инструменти, които ще имаме, във връзка с усвояването както и на парите по плана за възстановяване и развитие, така и разбира се последващия и последен планов период. Собственици на модерното предприятие са семейство Георгиеви, като инициатор то да стане факт е синът във фамилията Иван Георгиев. Преди 2 години моят си да рече, тате, ще строим завод. И аз викам, къв завод? Завод на живота. И му повярвах. И той го построи. От първия болт до последния детайл той реши и го построи. Искам да благодаря на първо място на господин Тодор Попов, кмет на община Пазарджик, защото той резолира документите без никакви съмнения, без никакво бавене, без абсолютно нищо. Иван Георгиев не скрие емоциите и вълнението от това, че една негова мечта вече е реалност. На този ден аз имам възможността да покажа на всички вас една моя мечта. И тая мечта сме я постигнали наистина с много енергия и много любов. И искам да се обърна към вас и да ви кажа, че в нещата, които ние ще произвеждаме, ще доставяме на нашите клиенти, ще вложим същата емоция и любов. А вие, като наши гости и партньори, ще направите нашето семейство още по-голямо. Благодаря ви много за уважението. Горд от това, че заводът се намира в Хаджиево, е и кмета на населеното място. Това место го преживявам от 2008 година. Тук беше една пустиня, един пясък и нищо друго. Най-напред се направи тази хубава асфалтова база и след това се появи това хубаво, надежно и предприемчиво дете Иван Георгиев. Винаги се радвам и винаги съм му помагал и ще помагам на всички, на целия бизнес, който дойде на територията на Хаджиево и развива своя бизнес. С прерязване на лентата, заводът за бетонови изделия официално бе открит. Следва официалният акт по прерязване на лентата, с което откриваме заводът за бетонови изделия Пресен. Да чуем вашите аплодисменти! След което всички гости, приятели и партньори на собствениците разгледаха модерният завод за бетонови изделия.